Бог иска да използва максимума на вашия потенциал, за да се прослави. Той желая да върши добри неща в живота ви и да ви показва благост. Божието добро може и да не съвпада понякога с вашата представа за добро, но Бог знае какъв ще бъде крайният резултат. Той очаква от своите деца да му се доверят и да му вярват, за да може да ги благослови да развият пълния си потенциал. Темата днес – усъвършенстване във вяра. Тогава Иисус се приближи към тях и им говори, казвайки. като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал, и ето аз съм с вас през всичките дни до свършването на века. Програма са прикосновени с доктор Чарлз Стенли. Когато повярвате в Исус Христос, приемайки го за ваш личен спасител, Святия Дух идва в живота ви и ви запечатва в себе си за вечността като Божии деца. Това е едно ново начало на вашия живот, за което дори не сте и мечтали. Вероятно сте чували преди това за хора, които са християни, и сте се чудили какво точно представлява начинът им на живот. Но за вас започва един съвършенно нов живот, а също и за всеки един от нас. Ето защо Исус нарича това ново рождение. И това е само началото, защото от този момент нататък вие започвате да живеете като християни, хора, които вярват в Бога. И ходенето ви с Него ще ви отведе до най-различни трудни моменти, ситуации и обстоятелства. Но няма нищо по-вълнуващо от живота с Господ Исус Христос, защото няма никакви прегради. Вие ходите заедно с Божия Син. Вашата съдба е определена за винаги и най-невероятното е, че Синът на Бога е ваш спътник в живота ви, и той казва, никога няма да те оставя и никога няма да те забравя. И така, докато спасението е еднократно преживяване, то ходенето с Бога е продължителен процес. Може би се питате какво бихме могли да очакваме по пътя си с Господа. На първо място, когато ходим с Него, ще започнем да Го познаваме по един по-близък и интимен начин. А това е много важно. Той няма да бъде просто някой, за когото сме чели, но с когото имаме лични взаимоотношения. Също така ние ще разберем каква е Божията воля и цел за нашия живот, а това е изключително важно както за самите нас, така и за Бог. Тогава ще започнете да чувате гласа Му и да Му се покорявате, както и да Му имате доверие, което е неизменна част от ходенето ви с Него. Също така, разбира се, ще започнете да преживявате и Божието присъствие силата, мъдростта му, защото той казва никога няма да ви оставя и никога няма да ви забравя. Като така ни дава достъп до всичко това. Ще разберете също така, че християнският живот е един истински живот на вяра. Не просто някакви продължителни чувства и емоции, а ходене чрез вяра. Това е процес, който след като се спасим, продължава през целият ни живот, докато Бог не ни вземе от дома, за да бъдем с Него. Така че днес аз бих искал да говоря за това как ние напредваме в нашата вяра. И затова днешното ми послание се нарича Усъвършенстване във вяра. Бих искал да отворим на Евангелието от Матей и да спрем вниманието си върху 14-та глава, която е много добре позната на всички нас. Много послания могат да се проповядват само върху един единствен пасаж от писанието, но аз бих искал да говоря относно това, как ние усъвършенстваме нашата вяра и ще използвам апостол Петър като един добър пример за това. Някой може да каже, но Петър не беше постоянен в своята вяра. Нека ви задам един въпрос. Колко от вас са се проваляли, когато е трябвало да упражняват вярата си? В 22 стих се казва, и на часа Исус накара учениците да влязат в лодката и да отидат преди Него на отсрещната страна, докато разпусне народа. И като разпусна народа, изкачи се на хълма да се помоли на саме. И когато се свечери, Той беше там сам. Знаете ли, Исус се наслаждаваше на тези моменти. А лодката беше вече насред езерото, блъскана от вълните, защото вятърът беше насрещен. А в четвъртата стража на нощта той дойде при тях, като вървеше по езерото. И учениците, като го видяха, че ходи по езерото, се смутиха и мислеха, че е призрак и от страх извикаха. А Исус веднага им проговори, Дерзайте, аз съм, не бойте се. И Петър му отговори, Господи, ако си ти, кажи ми да дойда при Тебе по водата. А той каза, Ела. И Петър слезе от лодката и вървеше по водата, за да иди при Исус. Но като видя силния вятър, оплаше се и като потъваше, извика: Господи, избави ме! И Исус веднага протегне ръка, хвана го и му каза: Маловерецо, защо си усъмни? И като влязоха в лодката, вятърът утихна. А у нези, които бяха в лодката му, се поклониха и казаха: Наистина ти си Божий син. Нека се замислим върху нещо. Петър знаеше, че не беше възможно човек да върви по водата и нямаше дори и съмнение в това. Но когато Исус каза Ела, Петър излезе от лодката, стъпи върху водата и започна да ходи по повърхността й към Исус. И тогава, като всеки от нас, както бихме постъпили, той погледна около себе си и видя дигащите се огромни вълни и започна да потъва. И Исус трябваше да го спаси. Може би ще кажете, Петър не издържа изпита на вяра. Но обърнете внимание на това, колко далеч стигна неговата вяра. От това да се седи в безопасност в лодката с Исус или да лови риба, до това да излезе от нея на сред бурята и да върви по водата. Вижте какво се случи с неговата вяра. Вероятно ще кажете, но какво общо има моята вяра с това? Има и то много, тъй като повечето хора предпочитат да си останат лодката на сигурно място а всъщност много от тях дори не искат и да се качват в нея, а да останат на брига, където е безопасно. И само говорят за доверието и оплуванието в Бога, но това не е волята му за нашия живот. Вярата не е чувство, а сигурно убеждение, че Бог ще извърши това, което е обещал. Повечето хора обаче предпочитат да бъдат водени от своите чувства. Но вярата е увереност и силно убеждение в това, че Исус Христос ще извърши това, което е обещал. Не просто да вярваме, че Бог ни е спасил, но Неговата воля за нас е да се научим да ходим чрез вяра. Павел, например, доста образно казва в посланието към Колусяните, 2 глава, 6 стих. И така, както сте приели Исус Христос, Господа, а как сте го приели? Чрез вяра, а след това продължава. Така и ходете в Него. Ние трябва да ходим чрез вяра, точно както и сме били спасени чрез вяра. И за мен е странно как много хора са уверени, че като изповядат греховете си и се покаят за тях, приемайки Исус Христос за свой Спасител, ще отидат на небето, без значение какво се случва в живота им. Относно това, те биха му повярвали, но що се отнася до ежедневието, не могат да му се доверят за малки и съвсем обикновени неща, като например, че той ще снабди нуждите им, ще ги изцери или каквото и да е друго нещо. Така че Бог иска от нас, да растем. Животът на християнина е живот на растеж, развитие и прогрес. Как ние растем и усъвършенстваме нашата вяра. Ще ви споделя 10 начина за това, че мога да ви уверя, че те наистина работят и могат да променят ваше живот, бъдещето ви, ако се научите да се доверявате на Бога. Това, за което говорим днес е как да усъвършенстваме нашата вяра. Няма значение в коя част на света живеете. Може би все още стоите на първоначалното ниво от тогава, когато сте се спасили. Може да не сте напреднали от тогава и с една стъпка дори и просто да се стоите там с години. Но днес вие имате възможността да промените това. И така, ако ние искаме да растем във вяра, първата стъпка към това е, че е необходимо да се изправяме пред различни предизвикателства, изпитания, препятствия и изкушения в живота си и да ги преодоляваме. Това е един от начините нашата вяра да расте. Някой би могъл да каже, а не може ли просто да се молим за вяра? Ако имате предвид само да кажете, Господи, дай ми вяра, и изведнъж да се здобиете с невероятна вяра, отговорът е не. Ако кажете, Боже, искам да ми дадеш вяра, трябва да бъдете готови за това, защото Той ще го направи. Бог ще ви даде да преминете през изпитание или ще допусне да дойде изкушение в живота ви. И по такъв начин, че ще трябва да се решите, дали да му се доверите или не. Но кажете ми, има ли нещо по-велико от това да имате невероятна вяра в живота си? Така че да бъдете наистина уверени и сигурни, че Господ, когато вярвате и на когато се доверявате, ще отговори на молитвата ви. Така че вие ще спрете да се съмнявате в това, какво ще направи или няма да направи Той. И съвсем изведнъж всичко във вашия живот ще започне да се променя. Бог вижда вашия живот, вижда и моят живот и просто подбира такова изпитание или трудност, които съвършенно точно отговарят на собствените ни сили и възможности, за да порасне нашата вяра, а не тази на някой друг. Така че Бог знае как точно да укрепи вярата ни и да ни помогне да я развиваме, защото иска да ни използва и благослови според мярката вяра, която сме достигнали и всичко, което Той прави в живота ни, се отнася до нашата вяра. Но така или иначе, Бог ще ви изпита по някакъв начин, защото Той иска да ви изкара от положението на застой. Нещо трябва да ви предизвика да му кажете да, да му се доверите, когато е трудно и не можете да се справите. И не става въпрос за духовно събаряне, което не укрепява вашата вяра, а именно изпитанието или подлагането на изпит е това, което я изгражда. Втората стъпка е да имаме ясно разбиране относно истинската същност на Бог. Докато човек не започне да разбира какъв е Той, Неговата вяра няма да расте. Може би ще кажете, знам, че Бог е всемогъщ, всезнаещ и везли същ, но Той е много повече от това. Ние забравяме, че Бог е свят, праведен, а също и съдия. Той е любящ, благ, милостив и ни прощава. Неговите божествени атрибути са толкова много. Трябва да започнем да осъзнаваме и да вярваме в сърцата си, че този Бог, на Когото служим, притежава цялата власт и сила. Той е милостив и любящ Бог. Той ни разбира и знае всичко за нас и от какво се нуждаем. Знае колко и какво можем да понесем. А също точно колко трудно може или не трябва да бъде едно изпитание за нас. И така, Господ работи в нашия живот и знае точно как да действа. Но на въпроса какъв е Бог, повечето хора биха се изчерпали, отговаряйки само с това всемогъщ, всезнаещ и вездесъщ. А какви са другите му характеристики? Ако искате вярата ви да расте, вие трябва да знаете в кого расте. В всемогъщият Бог, чрез Неговият син Исус Христос. Трябва да имате ясно разбиране за това, кой е Бог. Третата стъпка е да размишлявате върху Неговото Слово и това е едно от най-важните неща. Ако искате да се усъвършенствате и да растете във вашата вяра, не забравяйте каква сила притежава тази книга. Библията е Словото на Бога и в нея Той е изявил истината, използвайки хората, които са я е писали. Това е Божествената книга, Божията книга и ако аз искам да науча повече за него, именно тя е източникът на това. Ако искам да разбера как действа Бог, какво може да направи, какво ще направи или вече е извършил, Библията ни дава цялата информация за всичко това. Не е възможно да пораснете във вашата вяра без да четете Словото на Бога. Това е много важно за всички нас. Трябва да започваме деня си, размишлявайки върху Божието Слово, а може да четем и вечер или при всяка възможност, която ни се отдаде. Но ако не правим това, няма да имаме особена насока в живота си. Бог ни дава водителство чрез Своето Слово. Вие може да прочетете стих от Библията, който в момента не означава нищо за вас, но на следващия ден, например, прочитайки го отново, вие разбирате, че Бог ви говори чрез Него, защото това е един от начините Той да ни говори чрез Своето Слово. И ако постоянствате в това, Бог ще ви даде разбиране върху много неща, ще ви предпази в определена ситуация или пък ще снабди ваша нужда. По този начин Той привежда в действие Своите думи, които са Неговото Слово. И вашата вяра се изгражда именно когато четете това, което Бог казва в Словото Си. И след това го виждате да се случва в действителност. Човек, който пренебреква Божието Слово, казва сякаш, искам Бог да направи това, а онова не. Но не ме интересува какво казва Той, а какво казвам аз. За мен лично е означение само това, което Бог казва, като винаги търся в Словото му отговор за определена ситуация в живота си. Не мисля, че бихме могли да се справим с ситуация или обстоятелство, за които Господ не ни е дал истината в Своето Слово. И така, ако искаме да се усъвършенстваме във вяра, трябва да разберем как действа Бог. И Библията е горивото, което запалва вярата ни и ни дава отговорите за това кой е Господ, как действа Той и по какъв начин работи в нашия живот, какво е обещал и какво казва в Словото Си относно ситуацията и обстоятелствата, в които се намираме в момента. На четвърто място. Ние трябва да прилагаме принципите на Божието Слово в живота си. И да живеем според тях. Библията има три основни житейски принципа, които се отнасят за абсолютно всяка сфера в нашия живот. Един от тях, например, е, че ще поженим това, което сме посяли. И дори повече след определен период от време. Не можете да промените това, защото е Божий принцип. Има принципи за това как да служим на Господа, а също. И такива, чрез които Бог отговаря на молитви, и още много други, но ако само четем за тях в Божието Слово, без да ги прилагаме, те няма да работят в нашия живот. Така че, когато четете Словото на Бога, независимо от това дали е много познат текст, например 23-ти псалом, или пък някакъв друг пасаж, Питайте, Господа, как можете да приложите това в живота си? И когато живеете според тези принципи, Бог зачита това и работи в живота ви. А какво се случва с вашата вяра? Тя започва да расте все повече и повече. Петата стъпка е да наблюдаваме начините, по които Бог работи, и така ние ще започнем да разбираме Неговата същност и как действа Той. Един от начините, които Бог използва, за да укрепи нашата вяра е болката, например, за да застанем на колене пред Него и отново да му посветим живота си. Бог използва страданието, трудностите и изпитанията, за да отвори сърцата ни и да ни помогне да разберем, че се нуждаем от Него в нашия живот. Друг начин, който Господ използва, е мълчанието. Понякога Вие Му говорите, но нищо не се случва. Спомням се един от онези критични моменти в живота си, когато търсих Божието Слово и водителство, защото беше много трудно време за мен, но Господ не ми каза нито една дума. Пълно мълчание от Негова страна. Така че аз отворих Библията си и му казах, Господи, виждаш ли какво пише тук? И съм сигурен, че той не се е доса на това. Спомням си как една вечер, потиснат и обесърчен, бях взел една книга с химни, като му четях някои от тях и му казах, Господи, ето песните, с които съм те хвалял през целия си живот, а къде си ти сега? Понякога Бог мълчи. Но когато отговори, той го прави по най-невероятният и съвършен начин. Господ понякога използва мълчанието, за да ни научи да чакаме. Така че, за да растем в нашата вяра, трябва да се научим да разбираме начините, по които Бог работи и действа в нашия живот. Също така, той използва най-неблагоприятни ситуации и необикновени хора, които според вас никога не биха могли да имат успех в каквото и да е било, но Бог ги използва по един невероятен начин, защото Той иска. Ние да растем и да се усъвършенстваме в нашата вяра. Шестата стъпка към това е като наблюдаваме как Бог работи в живота на другите. Спомним си, как Господ наистина ме стимулира да израсна във вяра, след като прекарах една седмица с моя дядо. През цялото това време аз слушах за неговите преживявания. Той ми разказваше как Бог беше работил в живота му и неговите истории се запечатаха в ума ми. Божието действие се беше проявявало наистина по чуден начин в неговия живот. Дядо ми беше пастор и евангелизатор, един от най-благочестивите хора, които познавам. Тогава си мислех, Господи, том се работил по такъв начин в неговия живот, какво ли ще направиш в моя. И започнах да чета в стария завет за живота на различни хора, и особено за тези, които харесвах най-много. И си мислих, че ако Бог беше действал така мощно в техния живот. Как, какво ли би направил в моя живот, ако му се покорявам и му имам доверие. За тази една седмица, прекарана с дядо ми, аз израснах във вяра изключително много. И това се случва, когато наблюдаваме как Господ работи в живота на другите хора. Седмата стъпка към това, вашата вяра да расте, е, че вие трябва да се покорявате на Бога, като оставите последствията от всичко на Него. При мен непрекъснато идват хора, които ми казват, Доктор Стенли, покорявайте се на Бога и оставете той да се погрижи за последствията. С това те искат да ми покажат, че са слушали посланието ми и го практикуват в живота си. И дори малки деца идват при мен и ми казват, тъй като техните родители са ги научили да го повтарят. Замислете се върху тази проста истина. Покорявайте се на Бога и оставете той да се погрижи за последствията. Това е вяра, достигнала съвършенство. Ще направя това, което Бог ми казва, без значение какво ще ми струва и какви усилия ще изисква. И по този начин аз му позволявам да работи в живота ми и ще наблюдавам какво върши Той. Ще оставя Бог да се погрижи за всички последствия, защото вярвам, че Той винаги зачита покорството, понеже Той е нещо много важно за Него. Господ никога няма да го пренебрегне, тъй като покорството е израз на почет към Него и му е угодно. Когато се покоряваме на Бога, ние изразяваме Нашето доверие към Него. И в посланието към Евреите, 11 глава, където се говори за вярата, се казва, че за да угодим на Бога, трябва да му вярваме и да му се доверяваме и да сложим упованието си в Него. На 8 място, Бог изгражда нашата вяра като отговаря на молитвите ни. Ето защо ние трябва да учим малките деца да се молят за неща, които за нас може да са малки и незначителни. Но за тях са важни. Те трябва да се научат още от рано в своя живот да говорят на Бог и да го познават. И вие, като добри родители, трябва да ги учите на различни неща относно Него чрез Исус Христос. И ако те изпълняват това, което Бог каза, Той ще отговаря на тяхните молитви. Спомням си за времето, когато разбрах и осъзнах, че и двете ми деца знаеха как да говорят на Бога. Знаеха как да искат и да получават от Него и как да му се доверяват. Нашата вяра не се изгражда просто като се молим, но като го правим с очакване, със смелост и увереност, че Бог ще ни отговори. Може би ще кажете, ами понякога не се чувствам толкова сигурен в това. Продължавайте да се молите и Бог ще ви даде увереността, от която се нуждаете, но е важно да му се доверите. Ще ви дам един прост и разбираем пример за това. Малко момченце се е качило на една стълба, и неговият баща му казва, Само скучи, татко ще те хване. О, но ти може да ме изпуснеш. И малкото момченце се колеба известно време, но най-накрая поглеждайки своя баща скача направо в обятията му. Детето трябва да скочи от стълбата, за да отиде при баща си. Вие трябва да напуснете мястото, на което сте във вашата вяра и да скочите в обятията на Бог и ще видите какво. Той ще извърши във вашия живот. Божията цел трябва да стане и ваша цел. Да бъдем, да правим, да постигнем това, което Бог има за нас. Не позволявайте на никога да ви казва, че не сте способни да се справите. Вие можете да извършите всичко, което Бог ви е призовал да извършите, защото Божието Слово казва че разполагате с цялата сила на Бог и небето, за да се справите. Тогава Исус обеща на Своите ученици. И всеки един от нас е също толкова важен за Него. Как бихте могли някога да откажете на Бог привилегията да споделите с другите Неговото послание? Друг начин, по който също растем във вяра, е хвалението. Замислете се върху това. Отиваме на църква в неделя сутрин и най-напред започваме да пеем. Седейки на стола или изправени, ние пеем. Велик си ти. И така, вие изповядвате и отговаряте в тази песен, че Бог е велик. Така е, нали? Точно това казвате. О, ами аз просто пея тази песен. Това няма значение. Вие изговаряте в нея, че Бог е велик. Пеете, например, че кръвта на Исус Христос ни очиства от всеки грех. Кое може да измие греховете ни? Вие задавате този въпрос, пеяки песента. Кое ни очиства от всеки грех? Единствено кръвта на Исус Христос. С това отново изповядвате една невероятна библейска истина. Вие пеете, Исус Христос плати цялата цена. И това наистина е така. И знаете ли какво правите, когато пеете? Исус плати цената на моите грехове и аз дължа всичко на Него. Вие изповядвате истината и изграждате своята вяра. Стоите в събранието сред толкова много хора, може би стотици, които пеят същите неща. И какво се случва тогава? Започвате да ставате все по-развълнувани. Защото вярвате в това, не може да стоите тихо на местото си, затова се изправяте и във вас се надига радост. Вие пляскате и възклицавате. Ако не вярвахте това, което пеете, нямаше да вършите всичките тези неща, но вие го правите, защото искате да вярвате, че това е истина, тъй като имате нужда от тази истина. Бог иска от нас да бъдем жени и мъже на вяра и да му се доверяваме, като той непрестанно доказва своята вярност към нас във всяко отношение. И когато след хвалението започне проповедта, вие вече сте чули истината чрез песните и това е било достатъчно за вашето спасение, благословение или поддържане на духовния ви живот през идната седмица. И последното нещо, което бих искал да споделя с вас относно усъвършенстването на вашата вяра е, че вие трябва да изповядвате или признавате своите неуспехи, когато сте прилагали на практика вярата си. Не се опитвайте да заблуждавате Господа, защото няма да успеете. Трябва да изповядате своите провали, да се справите с тях, защото никой друг освен вас не знае как това работи във вашия собствен живот. Бъдете искрени и помолете Бог да ви прости и да ви даде друга възможност да му се доверите и той ще го направи, защото Господ никога няма да ви осъди поради това, че сте претърпели неуспех в нещо. Той не направи това и с Петър, макар че животът му беше изпълнен с провали. Но Петър беше този, който в денят на 50-ница проповядва толкова дързостно и смело. Господ е Бог, който много прощава. И това, което бих искал да разберете в посланието ми е, че Бог ви обича с безусловна любов и иска да прости греховете ви и да ви спаси. Ако само го помолите за това и щом го направите, той ще бъде винаги с вас и ще ви дава това, от което се нуждаете. Бог иска да използва максимума на вашия потенциал, за да се прослави. Той желая да върши добри неща в живота ви и да ви показва благост. Божието добро може и да не съвпада понякога с вашата представа за добро, но Господ знае какъв ще бъде крайният резултат. Той очаква от своите деца да му се доверят, да му вярват, за да може да ги благослови, да развият пълния си потенциал. И така Бог може да ви използва, за да покаже на другите хора своята същност и че Той е този, от когото всеки човек се нуждае. Исус Христос. Не стойте на едно място във вярата си, а се стремете към това да я усъвършенствате все повече и повече, за да позволите на Бог да работи в живота ви. Вие не можете да се справите сами и за това просто кажете, Господи, ето ме. Бих искал да ви предизвикам да погледнете за момент в живота си. Дали Бог не ви открива нещо, което знаете, че не е правилно. Бъдете честни и не казвайте, че всичко е наред. Ако Святия Дух ви показва, това означава, че Той работи във вас. Има ли в живота ви нещо, за което знаете, че не е правилно? Например, вашето отношение към някого или неправилни неща, които вършите. Замислете се върху това. Бихте ли желали да се откажете от тях и да се покаяте, което обаче означава да се промените? Какъвто и проблем да имате, вие искате Бог да ви помогне да се справите с него. Независимо от това дали той е свързан с човек или с нещо друго. Може би се е случило преди години, а може би в момента се борите с това. Независимо какъв проблем имате, бихте ли желали да се справите с него? Ако искате това, кажете на Бог сега, Господи, аз вярвам в тази истина, за която чух днес. Сега заставам пред Теб и Те моля да ме освежиш, обновиш и изградиш вярата ми. Искам наистина да виждам как работиш в моя живот. Господи, предавам Ти се и Те моля да ме очистиш от всеки грях, за да разбера каква е волята Ти за моя живот. Амин. докосване на народите със страст към Бога и състрадание към хората. Програма Съприкосновение с доктор Чарлз Стенли е продукция на Интъч Ministry Atlanta. Тази програма е осъществена благодарение на Божията благодат и верността на приятели от целия свят.